Дългоочакваното гостуване на председателя на постоянната комисия по транспорт Желю Алексиев вече е факт. Добро утро, господин Алексиев. Добро утро на вас и на всички зрители на телевизия Черно море. Много въпроси съм подготвила аз и някои въпроси от зрители. Да започнем първо с тях. Както ви обясних преди малко, уважаеми зрители, побързах да акцентирам на господин Алексиев какво точно ви интересува. За улица Царевец той е по ангажимент да провери за кой участък точно става въпрос по този зрителски сигнал, за да може да бъде взето решение и нашия зрител също може да се обади след 9.30 на телефон 303-306 с вътрешен номер 121, за да даде необходимите насоки или пък направо в община Варна. Следващия въпрос за светофарните уредби и регулирането на светофарите както за автомобилите, така и за пешеходците. Предполагам, че става дума конкретно в случая за колхозния пазар. Значи искам да уведомя зрителите на телевизия Черно море, че град Варна е един от градовете, който се контролира с автоматизирано управление на светофарите. Това е така нареченото общинско предприятие АСРУТ. Това предприятие обхваща абсолютно всички светофари и автоматично се пускат дава се предимство до някъде, като малки проценти, на кръстовища, където са натоварени, за да може да се избегне пиковите натоварвания, които се образуват в даден период от време в град Варна. Затова, че това е автоматизирана система. Не е елементарно, не се наглася обикновено с човек, който отива на даден светофар. Автоматизирано се контролира и се управлява. Ако бъде установено, че наистина някои пешеходни светофари светят в зелено прекалено кратко време, което не е достатъчно, например, един трудно подвижен възрастен човек или инвалид да пресече улицата. Може ли да бъде направена корекция? Да, може да бъде направена корекция. Но трябва да бъде конкретно упоменато за кое става въпрос и ако може да се упомене в дадена часова зона. Mm-hmm. Защото все пак, представете, ако го пуснем да го увеличим, да кажем, с 10 секунди за целия ден, просто ще се получат задръствания във връзка с това направление. Добре, получихме яснота какво трябва да бъде направено по този въпрос. Да преминем към един друг много важен. Подписани са договорите за новите автобуси и тролейбуси. На какъв етап са доставките към момента? Кога се очаква хората да могат да се възползват от услугите на тези нови превозни средства? Значи за автобусите очакваме плащане, което е от бенефициента на по проекта. Това е Министерство на регионалното развитие, оперативна програма регионално развитие. Очакваме авансовото плащане, което трябва да се осъществи към община Варна. Община Варна го превежда към градски транспорт. Градски транспорт същевременно го превежда към полската фирма и автобусите са готови вече и готови са и за тръгване. Последните разговори, които водихме с полската фирма, това са на три транша, ще бъдат доставени в град Варна. Предстои обучение на наши специалисти в Познан, в град Полша, който е производителът на тези автобуси Solaris. Това ще се състои на 18-19. Ноември? Да, ноември. Mm-hmm. След това предстои обучение също на наши служители, говоря за градски транспорт, в град Варна. Това е декември месец. И след това две допълнителни обучения през март и през юни. Също на наши хора и специалисти в град Варна. От какви фактори зависят доставките? Кога? Какво трябва да се случи, освен тези плащания, за да може да дойдат автобусите? За автобусите в момента само плащането авансовото. А за тролейбусите? За тролейбусите, значи, знаете там, че бенефициент е община Бургас и нещата се движат глобално за четирите града, които са, за това, че там нещата трябва да вървят успоредно паралелно с абсолютно всички градове и когато се извървят всички неща, просто пак има едно авансово плащане оттам на 275 ден, ли беше нещо такова. По памет цитирам, трябва да пристигне първата пратка тролейбуси в град Варна. Тоест лятото следващата година. Разбирам, но автобусите си ги очакваме до края на годината, поне първия транш. Даже ги очаквахме до края на месеца и само на забавя плащането, което ни трябва да го осъществим.
Дано да се придвижат по-навреме нещата и да бъдем доволни всички скоро от новите автобуси и оттам нататък, разбира се, да си ги опазим такива. Ще бъде ли променена билетната система? Да, предвижда се абсолютно електронно билетиране. Също ще останат и продажба на билети в брой, както до сега, но това ще бъдат инциденти. На определени места ще има и шофьори, които ще продават билети. Кондукторите, естествено, няма вече да бъдат в автобусите. Ще има проверяващи хора, които контролери, наистина само да контролират таксуван ли е дадения пътник, не ли таксуван и същевременно, ако не е таксуван, се става санкция. Така както е в София. Да. Имаше опасения от страна на гражданите, че това може да доведе до конфликти, когато се наложи съставянето на... т.е. да бъде извършена някаква санкция, че хората няма да са съгласни и ще правят проблеми на контрольорите. По принцип никой не е съгласен, когато му съставят акт. И винаги ще има някаква реакция, дали ще бъде оправдателна или неоправдателна. Това е въпрос на моменти и въпрос на решение на момента. Кога ще бъдат взети тези решения? Кога ще бъде въведена билетната система? Едва ли ще може да стане веднага, след като дойдат първите автобуси? Значи, поетапно, първо трябва да се създаде общинското предприятие Градска мобилност, което ще осъществява всичка тази дейност, която е. След това трябва да се направи новата транспортна схема и оттам нататък вече всеки да се изпълнява точно определените маршрути, точно определените задания и определените изисквания за транспорт на хора на територията на град Варна. А би ли могло да се помисли, докато вече се случват всички тези промени и за коригиране на цената на билета в крайградските зони, курортните комплекси? Много често говорим и за това, че има хора, които постоянно живеят в малко извън пределите на Варна и цената на билета е по-висока, не е както градския. Значи след осъществяване на новата транспортна схема, ще се игнорират всички така наречени дублиращи линии, което в момента, да кажем, имаме един пътникопоток от определен брой хора. Те вместо да се качат по една или две линии, които ги устройват, те се качат и се разпределят по, да кажем, на по 10 линии. Защото ето в момента най-фрапиращото нещо е по булевард Владислав Варнич, се движат по едно и също направление, се движат порядка на 7 автобуса. Както имаме така наречените градски линии, така имаме и извънградски линии, които поемат част от пътникопотока на град Варна. Но, аз пак да питам, ще има ли корекция на цената на билета? За сега не се предвижда корекция на цената на билета. Изключавам, че извън градските някъде може да има снижаване. Покачване не се предвижда. Но точно къде и как ще бъдат нещата, ще го предвидим на следващия етап, като бъде направена новата транспортна схема. Разбирам. Да очакваме ли други промени в транспортната схема? Дълго очакване този транспортен мастерплан с всички нововъведения, екстри дори, които трябва да се случат в нашия град? Значи очаква се на няколко етапа. Първото е преди изграждането на BRT коридора, който ще бъде от спирка Владислав Варничек, последния обръщач, където е там 405 блок, до спирка Почивка. Това ще е BRT коридора. Тоест, ще запазим всички линии както са на момента, но същевременно ще се игнорират до някъде, до някаква степен покриващи линии. А на следващия етап корекция на транспортната схема ще бъде след впускане на BRT коридора. Защото по този BRT коридор трябва да се движат само новите автобуси, и същевременно трябва да се движат на по 3 минути. Така е заложено по проект. Значи, представете си, че на 3 минути не е необходимо да се правят големи спирки, големи заслони. Ако изтървете първия, същевременно след 3 минути ще се качите на най-лошия вариант на следващия след 3 минути. Това би било добре, ако се случи. Кога ще имаме тези електронни табла, за които говорихме по спирките? Включено е това нещо в проекта Интегриран градски транспорт, както електронно оповестяване, така електронната билетна система, така изграждане на велоалеите.
за това, че това нещо ще стане след като бъде реализиран проектът Интегриран градски транспорт на следващия етап. Етап изграждане на BRT коридора и темпо до всичките неща, които са съпроводени с него. Спирки ще има образуване, да ви допълня. Да. Извинявайте, спирки ще има образуване. Три броя, това са съвсем нови спирки с големи заслони, където и автобусите, и пътниците ще могат да чакат. Това са така наречените обръщачи, една междинна спирка, която всяка вероятно ще бъде по направление с Парухово. Аз точно за спиркозаслоните исках да ви питам, защото на доста места в града ни или липсват, или са в окаяно състояние, или пък въобще нищо не заслоняват, въпреки че изглеждат добре. Ще бъдат ли променени спиркозаслоните там, където ги има, или да бъдат поставени, където ги няма? По конструкция не се предвижва промяна на тези спиркозаслони. Там, където не са поставени, трябва да има. Това просто трябва да бъде изградено. Дали ги е имало и би са били съборени от някои бури, които наистина имаше такива ситуации, но тези, които с концесионерите би трябвало да ги възстановят. Предполагам, че можете да съдействате, ако има сигнали от граждани за такива места, да направите връзка с или към кого, ако не е транспортната комисия, кой трябва да направи връзка. Нека всички сигнали да бъдат отправени към транспортната комисия. Ето на това заседание следващата седмица на постоянната комисия ще разглеждаме поставяне на спиркозаслони по посока Ракитника. Там имаме сигнал от гражданин, просто ще бъдат пренасочени към инженерна инфраструктура, да огледат абсолютно цялото трасе и да видят дали само тази спирка липсва или има и други спирки, да бъдат изградени глобално, а не само да работим спирка по спирка, както се казва, на парче. На парче, да. Благодаря ви, господин Алексиев, за този разговор. Уважаеми зрители, разбрахте всички сигнали, свързани с транспортната система на нашия град. Можете да отправите към постоянната комисия по транспорт, включително за спиркозаслоните. Това ще е актуалната тема на заседанието, което предстои. Сега е момента да бъдете активни, да се обадите и да подадете своя сигнал, така че да бъдат отстранени нередностите. Ще се срещаме отново, господин Алексиев. Разчитаме на вашето съдействие, за да информираме гражданите своевременно какво се случва в нашия град. Мен ще ми бъде приятно всички граждани да могат, нали, да могат да обясня това, което предстои, което мислим да осъществим за благото на всички варненци. Благодаря ви, успешна работа. Пожелавам на вас и колегите ви. Благодаря ви и аз. Останете с телевизия Черно море.